Манипулаторът. Манипулаторът рядко лъже директно. Това би било твърде лесно за хващане. Той прави нещо по-опасно. Той те обърква, кара те да се съмняваш в себе си, в паметта си, в реакциите си, в усещанията си. Казва неща като «прекалено чувствителен си», «ти си го измисляш», «никога не съм казвал това». И постепенно започваш да се питаш «ами ако проблемът съм аз?» Точно там манипулацията печели. Психологията показва, че колкото повече се съмняваш в себе си, толкова повече търсиш външно одобрение. И манипулаторът го знае. Затова той не иска да те контролира с насилие. Той иска да контролира реалността ти. Манипулацията не те чупи изведнъж, тя те износва. И в един момент ти вече не се питаш дали нещо е нередно. Ти се питаш дали не си ти нередният. Ако си имал такъв човек в живота си, напиши «аз» в коментарите. В следващото видео ще покажа 3 знака, че вече си под манипулация. Последвай, за да не го изпуснеш.